Здравейте! В днешното видео искам да поговорим за това. Как да подберем локация за нашата сватба. Най-напред, преди да стигнем до избора на място, трябва да имаме предварителен списък за гостите си. Най-често сватбите днес са около 80-100 човека. Разбира се, има и по-малки и по-големи сватби. Понякога при по-малките и по-големите сватби можем да намерим трудности при избора на ресторант. Но разбира се, има и ресторанти за такива сватби. Така че това не е проблем. Каквато сватба решите, такава може да се направи. В днешно време все повече сватби се правят не в града, в който живеят младата двойка, а в някакъв различен, избран от тях град. Има толкова красиви места. Арбанаси, Троянския Балкан, Ягодинската пещера, Пампорово, Боровец, Лазурния бряг. Реално можете да се ожените на всяко едно място в България и в чужбина. Какво е предимството на сватбите на изнесено място? Първо, по-голяма част от тях имат много красиви гледки и това предполага много добра фотосесия. Второ, спестявате време от взимането на булката, взимането на кумовете, отиване до църквата, отиване до гражданското. Можете да се веселите много повече като време. Могат да се направят изнесени ритуали, а много често до тези красиви местности има в близост и църкви, където да се направи и църковният брак. В повечето от тези места кувертите са доста по-евтини, отколкото кувертите в големият град. Дори да платите нощувката на гостите ви, понякога излиза по-евтино, отколкото да отидете в хубав ресторант в голям град, което не е за пренебрегване. Също така, на повечето места нямат овертайм, т.е. може да си купонясвате доколкото късно вие решите, без да заплащате нищо за това. Освен, че спестявате време, всички гости са на едно място, вие можете да се приберете, когато си решите, без да се притеснявате как ще стигнете, да хващате такси, тъй като повечето гости ще са пили и така нататък. Още повече, на следващия ден можете да се отпуснете в едно релаксиращо спа. Има доста предимства, така че помислете. В следващото видео ще поговорим за това, как да избегнем гафове на нашата сватба. До скоро, това беше от мен.